помощник-възпитател Тодорка Стоянова. Аз ви благодаря, че отделихте от така ценното си време. Знам в тези дни колко сме натоварени всички. И ви желая крепко здраве. От това винаги има нужда. Много щастие. То никога не е излишно. И наистина бъдете благословени. Нека Господ, Бог да ни закриля, нас, децата и семействата ни. След малко ще ви поканя на втория етаж. Там учителките от ОДЗ 115 саморъчно са изработили много. Наистина ще бъдат експонати за нас, защото наистина са положили огромни усилия и ще видите какво са сътворили. А след това ще се почерпим. Първата директорка на ОДЗ 115. Такава любов е продължила работата, която ние сме поставили в 115 година. Василева, която беше на 18 години, когато дойде в 115-та градина, и тук тя се изгради като една прекрасна учителка. Новогодишно. Благодаря ви за браво на вас! Малко променихме сценарий, но така ние променихме и смисъл на приказката, защото искахме самата приказка да има щастлив край. Днес тук наш гост ще бъде госпожа Янка Такева, но е служебно възпрепятствана, затова изпрати поздравителен адрес. Ще прочита само последните изречения, за да не утежняваме процедурата и децата да не се чувстват некомфортно. С най-искрени сърдечни пожелания за здраве, лично благополучие и успехи за по-нататъчното усъвършенстване и развитие на ОДЗ 115 8 март. С уважение, председател на СБУ Янка Такева. По едно подаръче за спомен от ОДЗ.